Дръпни се оттам. Бягай, бягай, бягай. Виж, има подарък за девойката. Да, да ни кажеш, че е на любовницата. Сега за първи път идва. Добро утро от USA Auto. Поредния автовоз, който днес ще видите как се разтоварва, как идват колите и в какво състояние са. Да, ударени са, клиентите знаят, затова им излизат на 40-50% по-евтини от пазарната цена. Заповядайте да видите как се случат нещата. Айде, почваме да разтоварваме. Хората са казали, бе. Питаш хората с опит. Ало. Добро утро. Айде да бутаме мотора. Хубаво. Я дръж, я го дръж пред. Изправи. Леко. Пет-7 Trailhawk. Любимия джип на всички българи. Пред Мерцедес всеки мълчи. И то запали сам. Прословутата Такома, нищо не става от нея. Само за букука. На Балканто, за желязо. Ето как ги искам. Всички да са за желязо, ама да има хляб в тях. Вижте долу. Това са ръждити. Много ръждиви са. Давай напред. Дръпни се оттам. Бягай. Да. Електрическа е та. Не, бе. Сега отиваме с платформата да натварим колите. И така. Продължаваме работата. Хайде, мерси. Колите са за страховки. Какво беше? Чемере? Да. Така. Разтоварихме 7 коли и един мотор. Едната кола закарахме на клиента. Бързаше. 23-та BMW. Много ги карали. Имаше проблем с този мотор. И сега ще видим, писали сме за страхователите да пращат пари за ремонт. Дисплея е чупен и отпред флурата с държач. Сега чакаме да отговорят. Ако ли не, трябва да се покрива. Клиента не е един момент с тази работа. Каквото е, това е риска на професията. Да стоя с костюма и да им купувам коли. Две коли са готови, сега ще ги караме на бояджиите. Тия клиенти, които дойдоха, се видят колата. Тук няма удари. Много интересно се ударил. Аз да по тях отираме. Като стояли един до друг и той влизал между тях. Да, това са клиенти. Пак голяма трошка сме вкарали, голямо нещо. И накрая бяха толкова доволни, просто няма думи. 5-7, ние нали, къде правихме видеото. Днес го спечелихме онова в пикап. 3550. 3950. Нещо Кентъки много искат колата на ПВЦ, ама не са познали. Честито! 4450 спечелихме колата. Супер. Значи $2000 под бюджета, който говорихме. Супер. Айде, добре. Приятна вечер и успех. Приятно празнуване по-скоро. Ето. Накрая се оказа, че се е блъскал между два камиона или нещо такова. Фарове, калници, капак и задния калник трябва да го изчукаме. Окачването. Сряда всички части са тук и почваме. До тогава трябва да свършим с Мерцедес. Много голяма набусквация този Мерцедес. В Италия ги има по 4000 евро. Готови на милион километри. На 200 000 никъде ги няма. Датчика сменихме, буксите бяха чупени. Тук поне тази кола може да има навсякъде. Отгледах да букси направихме, вече и чек енджина ни свети. Сега казанчето го има. Ма не бе, има го. Аз цяла кола купих за части. Това са 200 000 км. Парни, хората да видиш как си е. Пазено е, да. Нали? Може да видите как беше удара. Само за 4 часа работа. Най-голямата кола, която оставаше за нищо, само за донор. 4 часа всичко е наред.
Може да видите фугите, колко много зле е било. Всичко усукано, 4 следи остава по пътя. Само, че не е така. Трябва да знаете как да се избирате коли от Америка. Да, има някои, които наистина са много ударени, но има някои, които изглеждат наистина зле. На снимки всъщност нищо не е. Ето, това е живия пример. Колата, мислихме, че ще излезе 18 000 лева, но намерихме броня, капак и калник същия свят, спестихме му 1000 лева от боя и накрая сметката му излезе 15 000 лева. Така че, айде търсете си германските коли. Днеска ми излезна рилса, който качихме, компаса за 25 000 лева готов. 25 ли беше? Колко? 25. Да. Как може от така ремонт на бронята, всичко си е наред. Нов калник, една лайсна, един фар, рециклаж на... Не е рециклаж, това го намерих втора употреба. 800 лева е таблото, 600 лева ти е джама, 2 колана и един ербек. Както е така. Излизат при нас колите. Тоталки, мулталки. Ета е за основен ремонт. Ма то се го пише в описанието. Ма за 15 000 лева толкова. 2017 година Kia. Ето една от колите. 2019 C клас. Чакам и собственика и да дойде всеки момент. Фейслифтова. Ударя отпред и задния дифузиор е натиснат. Фар, предна броня, капак, държача отзад. Да. Аре, Даши. Как е? Е, тъмън снимаме колата. Даже пали и върви. Пали и върви, бе. Чисти, гледай, бърмайстър, музика. Дали истински или само капаци? Нали знаеш как се разбира? Знаеш как се разбира дали е истински? По двете колони отзад. Даже не съм го отварял, само го паркирахме. Сега спратих предния клиент. Кой е година? 17. А, 18. Добре, хареса ме да ти кажа така на външния вид. Виж, има подарък за девойката. Нова? Да, да ни кажеш, че е на любовницата. Сега за първи път идва. Добре, че дойдох аз. Да. Иначе ще да кажеш, че е на любовницата. Не бе, то е отворено. Да се дръпне, ето си стелките. Виж каква емблема, имаш $800. Това най-скъпата емблема имаш. Хайде. Сега ще я сложиш с буксата, да ти свети. Хайде, бе. Да бе, свети. Това като си поръчваш чисто нов Мерседес, $800, отгоре ти е тая екстра. Ето ги поредните клиенти, които се поръчаха кола. Тоталка, размазана, нищо не става от нея. Съм имал да видят хората, за мен надминава очакванията ми. Колата изглежда топ. Двигателя няма да коментирам. Пали ли от първия път? Запали не от първия път, а от четвърт. Катализатора има ли? Има. Стелки? Самини екотест, всичко е точно, стелки има. AMG пакет ще слагаме ли? Задължително. Шефката да питаме, тя доволна ли е? Аз съм очарована. Снимайте. Да. Просто надмина очакванията. Тя беше по-скептичната в Който началото. плаща, не го питайте. Да. Така е, шефката. Щом шефката харесва колата, Одобрявам. Колата е супер. даже клиенти са толкова доволни, че си докараха тяхен приятел, който Още един клиент. и той ще ти поръча кола. Така. Само че еска направо. Който за какво е заслужил. Ето е другата кола, Kona, 22 година, 1.6 турбо, 4x4, head-up дисплей има и е с кожа. 2 врати, калник, предна броня и задна броня. Сега електричара идва да разглежда къде се намират кабелите. Като е готова, ще е около 35 000. Тя вътре е чисто нова, виж. На 18 000 мили. Много трудно се намира Kona с кожа. С това днескашния ден приключва. Паркираме колите, вкарваме една на стенда, утре ще колегата да почва да ги изпъва. Ние ще сменим резервуара на тая кола. И така, още един ден минус. Доволни усмивки. Видяхте хората колко са доволни, като им пристигат колите. И клиентите с Доджа, и с Мерседеса. Утре ще видите и клиента с пикапа. Той ще идва, защото е от Смилян. Вчера свалихме автовоза, днес колата почваме да ремонтираме. Това е собственика на Toyota 2011 Tacoma. Няма ръжди, просто това е. Харесва ли ти? Какво си купи Това е по машината, снимки? край. Имаш ли разлика от това, което беше по снимки? Какво ти си казал това е? Просто слагам шапка и с човек. За подарък ми донеси 2 кг боб от Смилян. Истински, не? Да се пробва истинския боб. И така, прибираме днеска.
Абонирайте се за канала за подобни видеа и това е.